моите деди. Език на мъки, стонните вековни. Език на тая, дето ми роди. За радост не, за ядове отровни. Език прекрасен, кой ти не рога и кой те пощади от хули гадки. Слушал ли се е някой досега в мелодията на твоите звуци сладки? Разбра ли някой колко хубост, мощ се крие в речта ти, гъвкава, звънлива, отруйни тонове, какъв разкош, какъв размах и изразител живот. Не, ти падна под общия позор, охулен, опетнен с думи кални, и чуждите, и нашите в хор отрекоха те. О, език страдални! Не си можал да въплатиш в теб създанията на творческата мисъл. И не за песен геният ти след. За груб братвеж те само биловиса. Тъй слушам се от капца на света. Сето и ругателство, ужасно, модно. Все той е отзив, ниска клевета. Що се тя всичко мило, нам и родно. О, аз ще взема черният ти срам, и той ще стане в мое вдъхновение, и в светли звукове ще те предам на бъдещето бодро поколение. О, аз ще те обриша от кълта, и в твоя чисти и бляск ще те покажа, и с удара на твоята красота, а с хрумниците твои ще накажа.